Здравейте! Това видео ще споделя с вас как се откачат опънати тавани. Конкретно ще откачиме таваните в мокрите помещения. Намираме се в моето жилище. Както знаете, всяко едно жилище рано или късно се нуждае от някакъв вид поддръжка. И ние ще започнем от опънатите тавани. Защо ги откачаме? Откачаме ги, защото вече са напълнили с мушички. Както знаете, тези тавани са светещи, когато са светещи, те привличат мушички от самата слина и не знам как се намират пролука и влизат отгоре. За тези, които много време занимават с тези тавани, знаете, че тук отгоре пак се слага тиксо, даже слагаме от това алуминиевото тиксо, което е супер здраво и супер много силно залепва, но не знае, но как пак се намират место и влизат отгоре над самия таван, което се налага след време да бъде откачен и да бъде почистен. Конкретно за тези тавани, това е профила, за който се монтира самия таван. Той обкантва тавана и съответно след това се вкарва тук вътре. Тук в този канал влиза харпун, така наречения харпун, който обикаля тавана. Той е заварен за самия таван. Вижте как има контри. Харпуна влиза тук вътре в отвора и се закачва за тези контри. Те не му позволяват той да бъде разкачен от тях. Инструментите, които ще ни трябват за самото откачане на тавана, са най-обикновена шпаква. Тази моята е супер дърта вече, уникално раздясала, но това не е проблем. Аглите трябва да бъдат запилени, да не са остри, защото ако са остри, има възможност да скъсате харпуна или да скъсате тавана. Този инструмент също е много важен, той е малко по-екзотичен за болекарски. Не знам откъде може да го закупите, нямам си на идея. Купувал съм го от някъде и съм забравил откъде то съм го купил. Конкретно при откачването на таваните има много важен фактор при самия профил. Вижте как съм белязал тук, под 45 градуса тази част трябва да бъде премахната при монтажа на профилите. На всяка една снатка, където се снажат профилите, трябва да е зарязана така по 45 градуса. Това не се прави случайно. По този начин този инструмент може да влезе вътре в профила, тук, и да разкачи тавана. Вижте колко трудно влиза, ако тази задната част я няма, много лесно влиза и откача тавана. Инструментът за закачане е тази шпаква. След като го спалим, трябва да го закачим. Тя е по същия начин с заоблени агли. Вижте, малко по-дебело е, по-масивно е, трябва да е по-здраво, защото там има напрежение вече когато се закача. И тези клещи също, те ще ни спомогнат, когато сме откачили тавана, да го доиздърпаме. Конкретно за самите тавани, много лесни са за обслужване. Единственият проблем е само е това обдухване, иначе само се забърсват. Така, за тези, които не са запознати с тези тавани са винил, който се нагрява с газова горелка и се монтира в ето този профил. И ще шпаква така глиза зад гуменото уплътнение. Вземаме си зъболекарски инструмент, караме отзад. Вече съм го откачил. Вземаме клещите. Вижте как се закача. Ентърпа го.
Хващаме го тук за здравата част за гумената и издърпаме леко надолу. Вече сме го откачали от три страни. Аглите няма да ги откачаме, защото откачаме тавана на студено. Ако откачим аглите на студено и на студено ги монтираме, има вероятност да скъсаме тавана тук във вътрешните аглите. Сега вече ще го издухаме с въздуходувката и го закачаме отново. И така започваме вече да закачаме. Закачането става последния начин, винаги от средата към краищата. Закачихме го напълно на студено, както и на студено го откачихме. Следва забърсване с препарат и тавана вече ни е готов. Сега ще нанесем финалните штрихи. За целта ни трябва микрофибърна кърпа и препарат за стъкла. Това е ион, с това ще го избършиме. Това е една идеална тавана. Напускаме и самата кърпа. И забърсваме. Напълно сме готови. Вече сме напълно готови с почистването на лайц с помощта на моя помощник. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. За YouTube също имаме канал там. Може да се абонирате за него. Не забравяйте камбанката да отбележите, за да получавате информация кога сме качили видеа. Ако някой нещо не е разбрал в видеото, може да пише долу в коментари за повече информация. Приятен ден!